Сега скандален клип в интернет. Ученици се гаврят с учителката си по време на час. Учениците ще бъдат наказани. Със случая се взема регионалния инспекторат по образование в Стара Загора. За броени часове тези кадри отприщиха вълна от негативни коментари. Скандалният клип е качен от десетокласниците от Старозагорската професионална гимназия по механотехника. За 16-годишната си практика учителката Павлина Колева не е ставала свидетел на подобно отношение и е безкрайно обидена. Не съм спала през тези 24 часа. Аз съм хипертоничка. Трудно ги преживях, но... Преподавателката по английски език обясни, че с нищо не е предизвикала агресията. Някои от тях твърдяха, понеже правихме тест, че на едната група тест е по-лесен от на другата. Аз им казах, че условията са еднакви, че няма повод да се държат така. Родителите на децата отказаха коментар, но пред директорката на гимназията са заявили, че съжаляват за случилото се. Изключително много са притеснени. Съжаляват, че са закупили мобилни телефони и чувстват тази вина от това. Разбира се, аз им казах, че в днешното съвремие няма как да лишават своите деца, но важното е да се спазват правилниците и законите в тази държава. Има агресия в българските училища и това е проблем на абсолютно всички, коментираха от инспектората по образованието Стара Загора. За това обмислят и строго наказание. Наистина ще направим максималното, така че децата да не, учениците да не, останат с чувството за безнаказаност. Но те трябва да получат и нашата подкрепа за това, за да разберат, че това наказание е заслужено. Тази агресия с годините, тя се увеличи. И действително, че трябва да се търсят наистина пътища, за да може да се преодолее. Част от решението на проблема е присъствието на педагогически съветници в училищата. Няма педагогически съветници, няма психолози. Ето в такива моменти е добре с тези ученици да се работи. Преподавателите не отхвърлят и нуждата от законови промени за справяне с проблемите с агресията в училищата.